интересно. Повече са 4 по 4 без гол. Серата е тя често. Но поговорката за Форд чува ли се? Не. Се страда. И прямо една шкойка. Форд коза и циганин не боледува мне от мен. От това време си Гофа беше тръгнал преди това малко. Виж, ще се избият те глупаци да еба и глупаци да еба. Еба педерасът ти да еба, търта еба. А то му споса на сръстоял. Това е педерасът да има. Там да останеш да еба твоето маме гламо да еба. Лакомия. Защото като снимам, абсолютно нищо не виждам. Сега не видях нищо какво става.